Здравейте, приятели! Днес ще играем в един много як сервер, Firecraft. Така, тук прочетете правилата. Тук може да си поправите нещата. Така, тук може да си купите bookshelf, въдици. От тук ще вземете парите. Ето ви списва и давате с десен бутон. Това е спауна. Там има villager shop. Така, ето го и града. Това е града. Тук безплатно мисля, че можеше да си поправите нещата. Ето. Нямам неща да поправим, трябва да ги държите. И то е free. Това са къщите, които мисля, че са... Добре. Така, ето го и шопа. Много хубаво направен. Толкова хубав, че няма на къде. Значи има два начина да вземете пари. Да отидете до банката, която ви показах. Или пък да убивате зомбита. Ето това представлява шопа. Не е много скъп, добре е направен, брал на Фриди. Така, ето го и LARP евент. Но там не ми се ходи сега. Тук се правят евентите. Ето там е плуването, където се освобождава. LARP ще не разпал направо, защото не си го спомням. Тук са админите. Прави да кажа. Така, ето да видите Макдоналдс. Ето го и Макдоналдс. Ето го и Макдоналдс. Много хубаво направен. Нямам думи. Мисля, много е хубаво. Ето. Така. Сега, ако искате да излезете, пишете LARP Exit City. Така мисля, че беше. Да. Ето излизате. Ще ви покажа къщата си. Ето го и моя шоп. Това не е с цел вид реклама и да рекламирам сервера. Така, ето го шопа е на 2 етажа. Всеки ден го зареждам. Добре, ще ви покажа Джайл. Ако изобщо имаше и LARP там. Да, ето го и Джайла. Това представлява той. Ето тук са килите. Така. Кой е друг LARP да ви покажа? LARP. Значи ще ви покажа казино. Не мога сега всички да ви покажа. Ето го и казиното, но не трябва играча. Аре, гръмвай да се маха. Така, друг LARP. Free items. Да, ето е тук. Не всеки път се пуска. И добре да разгледаме нагоре. Това са къщите. Дано ви хареса сервера. Ще има IP. Това беше от мен. До скоро, приятели.